ви харесва. Служете лайк и се абонирайте за канала. А сега изгледайте нашите пътешествия. Чао! Вече ми заглъхнаха ушите. 90 евро на човек има. Много яко. Яко ли? Много интензивно трябва да преглъщаш. Изравняват налягането. Като в самолетите. Прозорчето отворят, нали? Ами само къде ще ни закара? Другото? Сега трябва да се разминем с другото. Ето слиза. Ого, ето го другото. О, колко е бързо се едно пада. Нали? Вакшено да се точка на нас, защото да се движим наобратно. Ей, там има хеликоптер излита. Къде? Ей, там не виждаш ли дом? На хеликоптерната площадка, да. Тук хората изглежда като малки мравки и това е селото на смърфовете. Правильно? Да. И Азраел в кемпера. Да. Мънче вече нашия кемпер. Аз вече не го виждам. Ето го. Взех в кемпера? Да. 2 минути. Цялото качване се говори цялото долу половин час. Това е колко че... Оле, майко, тук вече ми се подкосиха краката. От каквото е страх, сигурно бе записано. Иван, дали ще му стане лошо, като гледа клипа? Кой Иван? Пусни го да гледа. Ама предложи му да се качи. Чакай да. Тук на ръбъли ще слизаме, бе, хора. Ага. Гледа ръба, бе. Чакай малко се. Той има специално построение тук. Майко. И как да не сме на ръба? Смяна кабините. Ценц. 3 минути. Цялото качване. Та. То, виж как идея сакаш. Представи си какво ще наслизаме, ще е тройна пул така. Оле, то са клати тази кабинка. Вече. Вече сме над всичко. Трахме мало. Оле! О, тук се заплатихме. Защо е толкова страшно? Не знам, мен ми се подкусва краката, искам да седна. Тук отстрани каква яма има? Охо, и тук яма няма. Чакай да.
месечина бяхме? На 2 и нещо. Скоро ще стане на 3335. Ага. Ето е другата кабик. Но с късмет, че се връщат. Намерят хубава чистваща фирма да им чисти стъклата. Еми хората снимат все пак. Виж там на ония байер има нищо. Ай, стига. Тук кой знае какви лавини стават. Искам да знам много. Долу селото не го ли затрупват лавини постоянно? Там има нещо за изкачване. Баща ти сега ще иска да се изкачваме. Не съм догледна. Нито носим каска, нито въжета, нито кука. Нормалните. Тъй като се търкуваме, имам чувство, че се търкуним надолу, като се ръчкаме. Отваряш чапата. Дечко, това е специално клип за Иван. Дечко е поръб. Тук са сложили бодлива тел. Да не са супурниш. Я, дечко, да покажеш на Иванчо с каква интерийка си отдолу. Отдолу, разкопче да те. Здраве. Къде сме? Върху на мармалата. Ще да е мармалата.